Аз съм Калуян Патерков и съм част от актьорски състав на филма «Един грам живот», който стартира по кината от 14 ноември. Аз съм актьор, режисьор, драматург, писател и отскоро развивам бизнес за публично говорене, така че хората да заявяват себе си и идеите си по възможно най-въздействащ начин. Имам доста главни роли във филми, роли в сериали, реклами и много други. Режисьор съм на филма «Чудовища», който излезе по кината преди години с главна актриса Яна Маринова. Моят герой във филма «Един грам живот» е Явор и той минава през много тежки неща с дъщеря си Кристина. За съжаление, това са действителни лица, които са преживяли наистина тези много гадни моменти. Интересни случки от снимащата площадка. Мога да кажа, че когато трябваше да вляза много навътре в себе си и да изкарам тези емоции, аз и Наско бяхме принудили екипа тотално да мълчи и въобще муха да не премине, за да мога да се концентрирам. И беше доста магично как 30-35-40 човека мълчат и всички заедно помагат на този процес, да може актьора, в случая аз, да изиграя сцената по възможно най-добрия начин. Така че киното, въобще изкуството е един общ процес и всички ние заедно правим нещо красиво и вярвам, че вие ще го видите и по кината из цялата страна. Един грам живот от 14 ноември.